Може би новите избори ще се окажат така реплика на, на старите. Поне за сега, изборите им преди 3 месеца, поне за сега така нещата се очертават в такава насока. В края на тази седмица ние ще трябва да изберем кой ще ни управлява през следващите 4 години. Какви са нагласите обаче на избирателите само 3 дни преди извънредния вот? Вие сте директно в новините. Това е епизод 15 на седмичния коментарен подкаст на Дирбеге. Аз съм Стефан Кунчев, а мой гост днес е социологът Васил Тончев. С представително проучване на Сова Харис за нагласите на избирателите специално за Дирбеге. Здравейте, господин Здравейте. Тончев. Отчитате ли промяна в мотивацията на хората да гласуват тази неделя, сравнени с редовните избори, които се проведоха на 4 април тази година? Ми, поне според данните, които имаме така, от последното изследване, не се забелязват някакви съществени различия. Няма нито някаква така приливна вълна за по-голям така активност или пък към някои от политическите партии. В същото време няма и определен срив при някои така отношението към някои от политическите субекти, така че може би новите избори ще се окажат така реплика на, на старите. Поне за сега, изборите им преди 3 месеца, поне за сега така нещата се очертават в такава насока. А добре, можем ли да очакваме психологическа бариера в неделя, този път пък заради машинното гласуване? И при кого би могла да се появи такава бариера? Ами, за съжаление, има такъв, такъв ефект и той не е за пренебрегване, ще се отрази на, на резултата. Мисля, че така хората 70+, както ги наричаме в това, има един така съществен страх от контакта с машините. Тоест, това са хората, защото... взето, които минали път пък не излязоха заради COVID, горе-долу. Да, има известно припокриване в това отношение, докато миналия път знаем, че изборите минаха, когато епидемията беше в пиково състояние и това доста хора ги изплаши и видяхме. Всъщност, новото, което беше на миналите избори, че излезе в много по-голяма степен да гласува младото и средното поколението в активна възраст, а в по-малка степен възрастните хора, които винаги са доминирали преди това на избори. Така че този ефект го има и това не е просто от един контакт, както с банкомат се коментирали. Това е изобщо ефекта на възлизането на новите, възникването на новите технологии. Възрастното поколение някакси се чувства функционално неграмотно и то е в голяма степен нормално. Нали? И се пренася всъщност и в този конкретен случай с машинното гласуване. Същото се отнася и за така социални прослойки, които са с по-ниско образование, които също имат така някакъв страх и бариера спрямо новите технологии. Това поставя въпроси за купения вот и полицейските акции, които се провеждат последните няколко дни на различни места в страната срещу такива предварителни организации за купуване на гласове. Дали това може да се отрази по някакъв начин на избирателната активност в неделя? Вижте, за съжаление, явлението беше станало много масово у нас. На купуването на гласове? На купуването на гласове, за съжаление, на поредица от избори в доста дълъг период от време не се вземаха абсолютно никакви мерки. Или ако се вземаха, те бяха еднопосочни, само към определени така политически субекти да бъдат наказани. Истината е, че така всички така голями системни партии се занимаваха и купуваха гласове, просто защото знаеха, че иначе ще изгубят от гласоотнесителен дял. Така че сега действително се взимат сериозни мерки, слава Богу, и безспорно това ще доведе до някакъв отлив на, и някакво намаление на избирателната активност. Просто в последните години бяхме стигнали до там, според моите наблюдения, че практически нямаше ром, който да отиде да гласува без да му е платено за това. И не само роми, а и изобщо така от по-низките социални слоеве, които са с доста по-големи материални затруднения, явлението беше много масово. Но това, което ставаше обаче, че тези гласове се балансираха в голяма степен. Заради? Тъй като всички се занимаваха с това и ако отиваха така примерно 1% при управляващата партия, някакъв при основната опозиция, някакъв при Движението за права и свободи. И това повдига избирателната активност, това така ли? Подираш избирателната активност, но и това водеше до неутрализиране всъщност на този вод. И ако те имаха честни отношения помежду си, бяха не просто това да не се занимаваме, резултата щеше да бъде приблизително същия.
Но тъй като си нямат доверие, не могат да сключат такава сделка, всички бяха принудени да купуват, просто защото нямаше контрол. Това идва и до въпроса във вашето проучване, който е засегнат много сериозно. Ще цитирам конкретно какво е написано, че ако нещо може да предизвика съществена промяна на изборната активност в последния момент, това е, цитирам, грозното лице на политическата действителност в България. Какво имате предвид с това изречение? Ми, това е цялата картина, която виждаме в момента. Някой да вижда политически дискусии, да вижда състезания на идеи, на платформи. И той при предишната предизборна кампания ги нямаше. За идеология да не говорим. И нещата стигнаха много, много далече. Това някакси на опонента се гледа като на враг. Същото е отношението и към как се етикираме ние, когато даваме данни. Нали, нашата цел е да информираме обществото, но когато кажеш, примерно, че ГЕРБ е малко по-напред или има такъв е малко по-напред, вече на тебе те етикират и те гледат като някакси като враг, като човек, който е свършил нещо, което нали, не лицеприятно. Който е пропартията, която излязва напред. Такива са, същото е поведението и в медиите. Неща, просто това разделение, според мен, някъде от началото на 90-те години го имаш и беше преодоляно. В момента приемственост няма. И ни се разказват такива приказки, нали? Едното е само лошо, другото е само хубаво. А какво предизвика появата на тези разкази, в крайна сметка? Откъде дойде всичко до това нещо? Липсата на предизбора над превара, липсата на диспути, липсата на дебати, липсата на лидерска битка и етикиране, в крайна сметка, на опонента. Според мен дойде и от така силната доминация, която ГЕРБ наложи върху политическия живот през последните години. Някакси мандатността е много, много велик, много важен принцип в демокрацията. Много важно е да знаеш, че като управляваш 4 години там или 8, след това ще ти търсят отговорност за това и знаеш, че си сменяем и че там си временно. А сега всяка си докато разми. Докато вече тези три мандата, една и съща администрация, тя вече днес си игра, там много загорбяха нещата. И до степен, че аз си мисля, че ако България не беше в Европейския съюз, и щяхме да тръгнем по пътя и Бойко Борисов щеше да стане едва ли не пожизнен президент. До такава степен беше овладял държавата и институциите. Значи той не ходеше и в парламента, и въпреки това, на базата на мнозинството си там, което до такава степен му беше подчинено, че ръководеше изцяло дейността и на парламента, който би трябвало да е основната институция в тази държава. По този път, пример, според мен, нали тръгнаха Турция и Русия. Те имаха двама президенти, които бяха много успешни в първите си два мандата в рамките на едни нали, така демократично избрани процедури. Но след това до такава степен овладяха страните си, че станаха несменяеми, което според мен пречи в голяма степен на развитието и на двете страни. Слава Богу, ние сме в така друга дефиниция. И интересно бъд тук вече да поговорим по въпроса за избирателната активност, каква ще бъде, защото това ще бъде сякаш решаващия маркер, който ще определи в каква посока ще бъде резултатът от избора в неделя. Според мен тенденциите се и факторите се противобалансират се, противопоставят се едни на други. Тези, които ще увеличат и тези, които ще намалят избирателната активност. И поне за сега изглежда, че ще имаме активност приблизително равна на тази, която беше преди 3 месеца. И голямата заплаха, според мен, е това тотално взаимно оплюване, което се върши. Добре, това означава ли, в кампаниите. Това, според мен, може да стресира хората. Това означава ли, че можем да очакваме пак същия брой политически партии и коалиции в 46-то събрание, както Народно събрание, както в 45-то и още взето по същия начин подредени? В голяма степен, да, ако нещата се запазят такива, каквито ги регистрираме в изследването, което сме направили, всъщност новото е добре известно старо. Просто обединените патриоти имат голями шансове да станат седмия политически субект, който да влезе в следващия парламент. Известна промяна ще има в тежеста на отделните политически субекти. Безспорно, бившите управляващи губят част от подкрепата си. Но тя не е срив, тя е една така постепенна ерозия, която е нормална за партия, която е влезла от властта. И съответно така техните опоненти, партиите на протеста, както ги наричаме, на протестния вод, имат известно покачване на резултатите. Ако говорим за БСП и ДПС, от електорална гледна точка те удариха дъното на миналите избори, така че имат шансове да подобрят резултата си в някаква степен. Но всичко това няма да доведе до някакви съществени размествания в структурата на политическото.
пространство. Общото вариантите да се направи мнозинство в следващия кабинет се очертава да бъдат същите, които бяха и предишните. Добре, избори. И все пак, коя е голямата новина, която очакваме за печелившия, за победителя, първия на изборите? Кой се очаква тук да има, бъде? Вижте, дори първия да бъдат ГЕРБ, които имат малка преднина, която в рамките на стохастичната грешка, която там резултатът е практически равен от това, което засичаме. Те в тази ситуация, при тези политически така, заявки, които имаме, нямат възможност да направят мнозинство или да участват в мнозинство. Така че явно е, че следващата изпълнителна власт, ако бъде излъчена, ако бъде съставено такова мнозинство, то ще бъде от партиите на протестния вод, плюс някоя от системните партии, което би трябвало да ги подкрепи, за да им осигури мнозинството или пък да има някакво плаващо мнозинство. Така че в голяма степен, може би, това упражнение с новите избори се оказва излишно на базата на това, че всички тези въпроси можеха да бъдат решени преди 3 месеца. Според изявление на част от тези партии, които ние ги определяме като партии на протеста, при това Народно събрание те не искат да влизат по никакъв начин с партиите, определени от тях като партии на статуквото. Ако допуснем, че без партиите на статуквото, партиите на протеста не могат да съберат мнозинство, то тогава ние какво да очакваме? Тук формулировката по никакъв начин, мисля, че е малко пресилена, ако слушаме така нюансите в техните изказвания. Цитирам конкретно изявлението на Има такъв народ. Да, не, така че по никакъв начин няма да направим коалиция. Това не значи, че по някакъв начин не биха могли да приемат подкрепа от някой от тях, парламентарна, за да могат те, партиите на протеста, да направят правителство, в което да не участват, нали, нито една от партиите на системните партии. Този ред на мисли, вие допускате ли, че може да има и още едни извънредни избори след тези в неделя? Опита, който имаме вече от преди 3 месеца, мисля, че това е възможно. Но аз мисля, че това ще бъде твърде опасно за партиите на протестния вод. Мисля, че това ще доведе до сериозни разочарования. Все пак хората искат спокойствие, искат стабилност, искат да видят и това ще бъде реванш за традиционните партии. И това ще даде възможност на партиите, на системните партии, с които сме не свикнали така от години, да получат доста по-високи резултати. Да поговорим за служебното правителство. Има два пъти възможност да направят правителство и не го правят. Това вече ще доведе до разочарование неминуемо. Според мен и сега можеше да има този ефект, ако не бяха излезли толкова нелицеприятни неща за предишната изпълнителна власт, което даде алиби на тази платформа, че е имало нужда, нали, да се отиде на избори още веднъж. Да. Но това не може да продължава безкрайно. Това някакси така безвластие, безспорно според мен, тревожи хората. Допираме до служебното правителство. Какво е отношението на хората към него и какви са техните очаквания за честни избори, които то може да организира и трябва да проведе? Като цяло отношението е доста добро. Да, безспорно то така вдъхва надежди в хората. Че, значи, желанието за промяна, общо взето ситуацията, в която така някакси усещането е, че ГЕРБ вече се изчерпал във властта толкова време, съществува. Това е най-масовата нагласа сред хората. И много от нещата, които прави служебното правителство, се харесват. Тоест, то е стъпило на една стабилна основа от гледна точка на очакванията на хората. То безспорно не ги разочарова. Поне два пъти повече са тези, които одобряват действията му, спрямо тези, които не ги одобряват. То тук има и политическа оценка, нали, в тях. Но трябва да кажем, че някакси действия на служебното правителство не се прехвърлят автоматично върху следващото евентуално правителство след изборите, тъй като никой не е направил такава заявка, тъй като някакси стоиме в неведение. Общо взето избираме котъв чувал. Не знаем кой ще бъде премиера, каква е заявката, до каква степен ще има приемственост между служебното правителство и следващото. Ще има ли изобщо такава? Тези неща безспорно така хвърлят сянка и според мен пречат на новите партии, които влизат и които имат амбицията и претенциите да влезат в следващата изпълнителна власт. Лично аз смятам, че примерно Има такъв народ можеше да има много убедителна победа на тези избори. Че ситуацията можеше. Е близка до това, което се случи 2009 година, когато ГЕРБ излезе
нали, и победи убедително. А добре, какво му липсва? Например, така казва се кампания. Можеше. Кампания му липсва. Всички казват, ама виждате ли, те дори не излизат и не контактуват с хората, не казват какво ще правят и въпреки това, нали, имат шанс да спечелят. Еми, нали те твърдят, че за тях избирателите са младите хора, които работят и гледат социалните мрежи? И то в социалните мрежи пак е много е постна, много е бедна информацията, която излиза за това какво да очакваме и какво биха направили. Някак си така промените в изборния кодекс и мажоритарното гласуване не са разковничето, което ще промени обстановката в страната и което ще ни даде една така розова перспектива за бъдеще. Това са формални въпроси, които да, имат своето значение, но изобщо не могат да бъдат, нали, в така, центъра на вниманието на хората. Ако бяха направили масова кампания с директна среща с хората, ако бяха казали точно какво, как ще направят и на къде ще върви страната, според мен условията да имат убедителна победа бяха на лице. Е, добре, а вие можете ли посочите изобщо политическа партия или коалиция, която е провела, според вас, такава адекватна предизборна кампания през този период сега? До специално събота. За тези избори. Да, за тези избори, да. Да, кампанията е много вяла. Да, вярно е, че заложиха на това да обикалят страната и да се срещат с хората, най-вече системните партии, БСП, ДПС, от това излизаха някакви сигнали, но някаква платформа, било то идеологическа, било икономическа, която така да завладее обществото и да каже, нали, това е, което ще правим, където ще вървим, нямаш. Кампанията е много, много вяла. И като заключение можем да кажем, че ние трябва да очакваме след неделя повторение на онова, което беше на 4 април. В общи линии. С такова подреждане на партиите, имаме, да. Единствената новина може да бъде единствено влизането на патриотите като седма политическа сила. Известно така, разместване с известно, как да кажа, оптимизиране на резултатите, нали, за някои от партиите, които се надяват да имат така по-голяма подкрепа, но като цялостно картината е това. Това, което засичаме в този момент. Цитираните данни са от представително за пълнолетното население на страната проучване, проведено от Сова Хариза в периода 2-6 юли 2021 година сред 1000 български граждани по метода на стандартизираното face-to-face интервю в дома на респондента. Изследването е по поръчка на DIRBG. Благодаря ви за този разговор, господин Тончев. И аз благодаря. Това беше всичко за днес. Васил Тончев, директно в новините.